Мишки, таки пухове, ма. Мен ме страх, аз този тук живе първият етаж. Страх ме е да пускам деца да играят. От дупки, таки дупки влизат вътре. Хапат ли? Не хапат те ми. Ти какво мислиш? Хапат. Да. Се борите срещу мишките. Е как да се събора, аз ти казвам, някой път имам едно малко братба с него спа.